Един от най-великите моменти в моя живот е, когато познах Исус като свой единствен учител. И Той направи своето слово Библията като мой единствен учебник за живота. Тогава Той ми даде тази песен, която написах върху 119-ти псалом, там където Давид разказва за своята любов към Божието Слово и за това какво Словото на Бога представлява за него в неговия собствен живот. Само Теб ще следвам аз, Ти си моята истина. Твоето слово.